Четворката пред тях, Вячеслав Велев с номер 91, 10 Серкан Юсин, 8 Ренан, 2 Джунейт Али в предни позиции, 6 Христо Иванов, 21 Евандро и 44 Ангел Лясков по двата фланга в атаката с номер 7. Да се сбъднат, аз съм Георги Николов и ви желая приятно гледане. Велев отнема от Ангел Лясков, отново Патрик Лан. Добре, разиграха тук домакините. Серкан Юсин с удар и отлична намеса на Кристиан Томов. Повторението ще бъде нещото, след което ще можем да говорим по-силно за това, което се случи. Моля да бъда извинен. Александър Колев застана много сериозно в средата на терена. Патрик Лан с възможност 1-0 за Крумоград. Александър Колев бе архитекта на тази атака. Патрик Лан завършва по най-добрия начин. До тук е в ущърб на смърфовете. Сега няма как да има засада. Патрик Лан отново се измъква зад гърба на защита на Локомотив Пловдив. Лан намеса от Мартин Паскале в сетния миг. Тук е много важно решението на Михаил Павлов, което струва ми се ще бъде жълт картон и дуспа за Крумовград. Тук поне според мен Михаил Павлов прецени, че Мартин Паскалев до последно се е опитвал да играе с топката, а не да спре чистата голова възможност. Именно за това отсъждането е за само жълт картон и за дуспа. И как ще... Протече дуспа номер 4 от Александър Колев. Тя е точна. Гол номер 13 за централния нападател на Крумовград. Аваса на домакините става повече от категоричен след 30 минути игра. Его фудър за Крумовград. Късо изпълнение. Серкан Юсин. Подаване на далечната града. Възможност за Матей Шимич. 3-0 за Крумовград. Първото полувреме на днешния двубой е просто перфектно за играчите на Станислав Генчев. Почти всяк. За Кацаров, след това и нисичкия Диего Рапосо успя да надскочи своя опонент. Великолепно развита контратака. Джунейт Али в наказателното поле този път. Мартин Паскалев с ключова намеса, за да предотврати четвъртото попадение. Безкрайно грешно. Нека видим продължението на атаката. Не, в дълго подаване към Димитър Илиев. Димитър Илиев успява добре да овладее и да изведе Петър Андреев сам срещу Янко Георгиев. Гол за Локомотив Пловдив. 3-1, минутата е 54-та. Ето това може Димитър Илиев с гръб към противниковата врата. По прекрасен начин успя да овладее топката и пак без изненада много негови съотборници в наказателното поле. Александър Колев отново пренебрегна сигнала от своя вратар и се намеси. Няма нарушение или поне нямаше сигнал за такова. Оливер Камдем. На футболиста в синьо и най-вероятно решението е точно такова. Локомотив Пловдив ще остане с 10 души на терена, след като Оливер Камдем в 67-та минута е изгонен с директен червен картон. Патрик Лан срещу Тодор Павлов. Добре намира Александър Колев на меса от стража на Локомотив Пловдив. След това претенции за дуспа. Продължава нападението на Крумовград. Изключително меле, което завършва с това боксиране на Кристиан Томов. Кара своя 14-ти гол от началото на сезона. Може би ще вземе известно преимущество в това своеобразно съревнование. Удар на Александър Колев. Тук прошка за Локомотив Пловдив няма. Гол номер 14 за тарана на Крумовград. Великолепно изпълнение с глава.
ще запази шестото си място, но ще увеличи серията си без загубен двубой на цели 14. Тук ще бъде маркирана засада. Много явно бе позицията на... Не една, цели две засади дори имаше в ситуацията. С едно докосване, с импровизация, с скорост и техника. Медвед с подаване. Петър Андреев с възможност града. Центриране. А в този момент Михаил Павлов дава последен съдийски сигнал на срещата. Крумовград изигра страхотен двубой, печели убедително с 4-1.